Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го с известно закъснение по, да го кажем, независещи от нас причини, или както се казва, срещу природата, каквото и да правиш, не можеш да вървиш. Най-вероятно тези, които следят сайта Кота Спорт, са забелязали, че все още не функционира. Надяваме се в близките дни това да бъде оправено, поради куп проблеми около сайта технически, причинени от природните стихии. Едва сега остана време, за съжаление, да направим предаването след дербито между Левски и ЦСКА София, спечелено от Сините с 2-0. И тъй като го правим вече колко 48 часа след мача, по-скоро ще анализираме причините, довели до синята победа, и съответно Жоро най-вероятно ще каже своята гледна точка за тези, пък довели до загубата на ЦСКА София. Бяхме свикнали така в времената преди 2016 година, когато все още имаше, оказало се в последствие, не чак толкова вечно дерби, да наричаме седмицата преди това дерби, Страстната седмица, породено най-вече от факта, че то дори и повече от седмица преди двубоя вече замирисваше на дерби, всички медии бяха погълнати изцяло от този матч. След двубоите пък съответно продължават коментарите и анализите. Сега някакъв подобен матч се състоя в неделя на този от преди 2016 година, в който в крайна сметка Левски надделя с 2-0. Аз лично вярвам, че две денонощия след двубоя край покрития мост още са заслепени от сините фенерчета. По традиция феновете на Левски си направиха шоуто, този път имаше и димки, а при 2-0 вече и светнаха традиционните фенерчета в знак на очертаващата си победа, каквато се и случи. Феновете от сектор Г, доколкото ги имаше, бойкота продължи, може би още наистина са позаслепени, така светят фенерчетата. Защото имаше едни мачове на стадион Българска армия, в които се опитваха привържениците на, да го кажем, червения отбор да имитират подигравателно, така иронично да светят с фенерчетата. Ето сега вече в пряк сблъсък видяха как светят фенерчетата. Какъв е оригинала? Оригинала? Оригинала, да. Оригинала. Започна с традицията от феновете на Левски, впоследствие вече къде е имитация, къде е иронично. Ето сега вече, какво казваше Бождар Краев, реалити чек. Ми, окей. Аз знае, че не съм привържник на подобни така изпълнения от труда. Да иронизираш съперника, всеки един съперник е достойен за уважение. Говоря на спортния терен, всичко останало са така заедливи така действия на дребно. Което пак ти казвам, аз не го одобрявам това. Та, Левски наистина изигра, бих казал, много силен двубой, без да даде почти никаква възможност на ЦСКА София да застраши по какъвто и да било начин на ученика на синята врата Пламен Андреев. Да, забелязаха се и в този матч неточности в защита. Слава Богу, при гола, който вкараха ЦСКА София, се маркира с помощта на ВАР засада. Но точно за това положение Хосе Кордоба доста, да кажем, аматьорски изчисти в Пламен Андреев. Ясно е, че такава топка се чисти или високо, или най-вечето, то е азбучно правило на страни, той е изчистил. Затова казвам, че имаш такива древни неточности, но в крайна сметка победителите не ги съдят. За пореден път лекция от страна на Станимир Стоилов към
треньорите, които водят български отбори. Дори без Ноа Сонгсунберг, което беше най-голямото притеснение и за, вярвам, за треньорския щаб и най-вече за феновете, как ще се справи синята защита. Еми, справи се, не допусна никакви ситуации пред вратата на Пламен Андреев. Пак казвам, с изключение на това положение, което в крайна сметка за сега, така че едва ли можем да го броим за положение. И един удар в градата дошъл след статично положение. През останалото време, бих казал, тотална доминация на Левски, може би някакви равностойни начални минути на второто полувреме. Крилата този път на Левски действаха по изключителен начин. В времето след мача вече се появиха доста колажи, най-вече на тема Уелтан Турицов, които мисля, че са с абсолютно право. Върха за мен на червената безпомощност пък беше още едно клипче, което набра изключително сериозна популярност и гледаемост. Сблъсък между двама съотборници от ЦСКА София, след който Уелтан по възможно най-спокойния начин си поведи с глава, даде пас. Та, общо взето мисля, че наистина тази ситуация, която току-що споменах, охарактеризира същността на целия двубой. Гледаш към мен. Кажи. Какво имам да кажа? За мен процесите са по-важни. Самият двубой е еманация на това, което се случва в клубовете в последната година. Последните, да го кажа. Ти много добре знаеш, че аз съм доста критичен към ръководството и към това, което става въобще като цяло. Още в предния мач със Славия се видяха слабости, които бяха казани поне от мен тук в това предаване. Тогава имаше победа с 2 на 0, но тя не трябваше да заблуждава, че... Да, въпреки победата тогава беше критичен към... Ами той беше защо съм критичен, ние си казахме каквото има да казвам. Тогава Славия беше ощетена в няколко ситуации от рефера по непонятни за мен причини. Но да не се върши на този матч. Просто играта на отбора, като изключим един, може би само матча с Базел, мога да кажа, че се игра наистина така както трябва, Базел ме преди в София. Шампионатните матчове, да, имаше победи, 6 победи, 7 с едно равенство, но те не трябваше да заблуждават, защото бяха или срещу съперници, които нямаха особена класа. Сега като сетя, може би да, второто полувреме, 30 минути срещу ЦСКА 1948 също се игра. Но повече на вдъхновение, повече на хъс, на воля, нещо, което го нямаше между тук мача с Левски. И тогава се стигна до една победа. Действително, последните 30 минути бяха доста напористи, доста добър футбол показаха, срещу Семеника с цифра. Но това приключва всичко. Фактически, Мари Стоилов методично градеше. Там и ЦСКА 1948 имат вина, защото ето и сега Левски поведаха, ама не се дръпнаха да си бранят преднината. Това си е проблем на ЦСКА 1948. Не, естествено, камче и там имаше предпоставки да се случи това натиск. Ами имаше, да. Не толкова от сега на ЦСКА София, колко... Ема не, сега и натиснаха. Това е факт. Сега знам, че си склонен винаги да умалуважаваш постигнато от ЦСКА София, но сега и те играят футбол понякога. И то не е лош. Въпросът е, че отборът е изграден пак в движение, пак с 10-12 нови футболисти. В последния момент се правят селекции, обявяват се гръмки имена, уж. Но няма отбор, няма сгубена хегемония в състава. Няма игрова хармония, няма изчистена тактика. Да, ротира се отбора, което от една страна е добре, от друга страна пък не може да се изгради така титулярна единсторка, плюс-минус 2-3 футболисти. Твърде много фактори, да не говорим разединението, бойкота на сектор Г. И най-вече това, което е като клубна структура, може би тук трябва да направим сравнение с Левски, които си изградиха една клубна структура, треньора си знае неговите задължения, изпълнява ги в чисто спортивски план. Мари Стоилов има действително цялата власт. Има добре професионален екип в лицето на Иво Ивков, голямо име като президент в лицето на Наско Сираков. Всички са до един чисти левскари. С много голяма обществена помощ от страна на феновете. И просто самия клуб е в така, единност, монолитност. Имаше търкане между агитките и различните там сектори. Почвам да се притеснявам, когато фен на ЦСКА София почва да хвали Левски. Няма защо да се притесняваш. Аз казвам това, което се случва. И така.
Разбира се, има и слабости, но в момента някакво да ги коментираме. Всеки клуб си има слабости. Въпросът е, че в ЦСКА се случват по друг начин нещата. Та има еднолична власт от страна на един президент и неговия екип, да го наречем. Треньора почти няма участие в селекцията. Много често се сменят треньори последните години. Четах сега 15 треньора, откакто съществува клуба. Ами какво да говорим? Значи това е фактор, който е много показателен и тревожен. За 6 години 15 треньора. Еми, значи, какво правим? Трима треньора на сезон, че е малко повече. Който и клуб да е, няма как да се получат нещата. И Ливърпул да е, Манчестър Юнайтед и Барселона, няма как да станат нещата. Просто защото всеки идва с собствени идеи. Друг въпрос е колко му се позволява да ги реализира тези идеи. Има едно огромно разделение между агитките. Тук въобще не искам да коментирам и за другия клуб, който привлече доста легенди. Това е съвсем друга тема, знаеш мнението. Въпросът е чисто в този клуб, който е припознат от 97-8% от феновете, които показаха своята любов нееднократно и подкрепа, но в случая вече явно има огромен разнобой, който не може да ни оказва влияние. Бойкота на сектор Г, това никога не, аз не помня сектор Г да е бил толкова празен някога, горе на матча с Левски. Просто отчаяващо празен сектор. Отчаяващо. Ами отчаяващо празен сектор, който говори за положението в клуба, ситуацията в клуба. А тя не е розова. Въпреки, че се опитва да се правят някакви обществени инициативи под различна форма, благотворителност, единение на армейската общност. Но това е повече за мен пиар акции, отколкото нещо реално, нещо действително. И резултати са на лице. Все пак, това е само един матч, ако трябва да бъдем точни, защото Лудогорец също се спъна срещу Арда, разликата е една точка. Но за мен по-тревожно е друго, че самите процеси показват за една бълбукаща криза в клуба. Точно обратното, в този, може би, един от най-важните матчове на сезона в вътрешното първенство, Левски се стегна, сплоти се след неприятната загуба с Локо София. Аз точно това иска да кажа, че за Левски пък от друга страна беше много важна тази победа. Важна, но показа, че много мързо може да се регенерира тези негативни процеси. Левски не допусна срив дори след отпадането от Хамрун. Това там, значи, да, наистина, млад отбор, още колебания, ще има върхове, ще има спадове. Въпросът е, че след като има някаква грешна стъпка, веднага има реакция, следващия матч се взима, по този начин не се позволява да се влезе в някаква дупка, да натрупаш поредица от негативни резултати, които да имат някакъв по-дългосрочен ефект. Напротив, значи, загубата е загуба, всеки допуска загуба. Въпросът е, аз пак ти казвам, процесите в клуба. Естествено. Но при положение, че поне привидно процесите в Левски вървят в една възходяща градация, затова е необходимо и спортно-технически пък да не се влиза в някаква дупка. И тук въобще не поставям под съмнение работата на Станимир Стоилов. По-скоро точно това, което той казва, че е изключително млад състав, да не би пък самите футболисти, ако се влезе в някаква серия от 2-3 несполучливи резултата, да изпаднат в дупка, защото предвид годините им, макар че има и опитни футболисти, като Георги Миланов, като Евелин Попов, като Николай Михайлов, който в момента е резерва, но все пак е част от отбора, но повечето са млади и да не би пак там психически най-вече да се получи някакъв срив. Аз съм виждал млади футболисти, първото дерби, което помня, много отдавна, едно от най-знаменателните дербита. Това беше 84-та година, мисля, че беше. Левски ЦСКА 3-1 с немски съдия. Тогава и двата отбора бяха много силни, изцяло с българи, но звездите на Левски бяха на по 21-2 години. Дарийска в Наско Сераков, Боби Михайло беше на вратата. Прецедил чужбина, бележи синята лавина, просто както му е ред, голове от 3 до 5. Така, само че искам да подчертая, че тогава класата на двата отбора беше несравнима с сегашната. Просто изградени от футболисти, вечни легенди бих казал повечето на двата тима. ЦСКА играеха Пламен Марков, Стойчо Младенов, Джони Велинов, да не ги изборяваме. Които сега, между другото, повечето са в една част в другия клуб. Но те, които изброи? Ами, Пламен Марков все още гравитира около ЦСКА. Аз не го виждам да гравитира около никъде в момента. От доста време. От доста време, да не се. Той, по принцип, никой не обича публичните изяви. Има проблеми, значи тук не искам да омаловажавам това, което направи ръководството. Платената емблема с активите, погасяване на дълговете.
Все още се говори за стадион, нали, анонсиран е голям проект, все още се говори само за този проект, ушким се прави нещо. Дълно да се направи, но като цяло чисто спортно-технически план и като атмосфера, нещата са под всякаква критика. В същото време, моето мнение е, че трябва да се остави Саша Илич да работи, защото има така интересни начинки, интересни виждания. Не очакваш да има скоро на сайта армейци? Не знам какво да очаквам, честно ти кажа. Около 12 не, вечерта? Не, наистина не знам какво да очаквам. Надявам се да няма подобно пресъобщение, без значение по кое време на денонощието е. Е, обикновено по това време се пускат тия пресъобщения. Така да бъде. И... Не знам, минаха много легенди вече, то няма и коя легенда да се привлече. Може би пената, ако се върне, пене в стара, ще губам се, разбира се. Нещата са, просто трябва да се стенят там, седнат на задниците, както се казва жаргонно, да анализират нещата и да работят. Има не лоши единици в отбора, смея твърде, че има футболисти с така прилична класа за нашето първенство, но там трябва да се създаде отбор. И най-вече атмосферата трябва да се поизчисти, защото в момента е отровна. А това оказва огромно влияние. Колкото и да се опитват да се омаловажава този фактор, това е неминуем фактор. Атмосферата е под всякаква критика, отровна атмосфера. С бойкоти, с разединение, с караници. Видя се и мотивацията на двата отбора в матча при, каза, 48 часа, примерно. Мотивацията беше на двата полюса. Лески се изяха за дерби. Нека да... Футболистите в червени екипи, ти вярно, че имаше само един това българ. Това ще я кажа, нека отчетим факта колко българ имаше в Левски и колко имаше в ЦСКА София. Турицов той прегоря и го изгониха, след нормално. Но той по принцип Турицов си, с сърцето армеец, всеки матч се фърля играе. Идва футболисти и там да не ги изборям по имена. Те не знаят въобще какво е това дерби. Колкото да им обясняват, няма да се писта, не могат да го усетят, то трябва да го усетят със сърце. В Левски има далеч повече хора, които... Бори служи и треньора. Които знаят кой... Служи Мари, стои Саша Илич. Не дори, то оттам се почва. Вярно, Саша е играл в Партизан, знае кой е сръбско дерби, ама сръбско дерби се е сръбско дерби. Оттам се почва. Къде са Мари Стоилов, Цанко Цветанов и останалите от щаба също са българи? Саша, така, е, че... всички уважения, действително един сериозен... футболист на Партизан Белград, играва с Цървена звезда сигурно 50 мача. Ръководството на Левски аз го казвам вече това. Спечелило ние една или две битки. Българи, докато... Така че, отделно в самия отбор. И нека не се завългаме сега, примерно да. Между другото, преди малко, като каза за младите футболисти, че са показвали висока психика, тук искам да отбележа играта на Пламен Андреев. Момчето беше обвинено за два от головете на Локомотив София. Имал, нямал вина. Стегна се, не допусна абсолютно никакви грешки срещу ЦСКА София. Дори при отменения гол на съперника спаси първата ситуация, после вече при удара на Кордоба нямаше как да реагира. Направи ми впечатление много смелото излизане. Така, но тук за мен процесите са двустранни. При центрирания тук... Не забравяй, че му беше гласувано доверие. Това е много смел ход на Мари. Абсолютно. Който въпреки грешките, това е последователност, която заслужава адмирация. И нека да похвалим... Ако беше го сложил на пегата, това допълнително ще да го... Със сигурност. Нека да похвалим тук и работата на един бургазлия, Георги Стоянов, който за мен се върши прекрасна работа с вратарите на Левски. Вижда се и Ники Михайлов след периода му, в който беше наднормено тегло, как влезе под ръководство на Жоро Стоянов в форма и физическа, и спортна. Пламен Андреев, ежедневна работа, виждаме едно 17 годишно момче. Той беше без смяна в турнира за Купата на България, която Левски спечели. А имаше два изключително тежки мача с Лудогорец, финал с ЦСКА София. Виждаме сега представянето му след грешките на Ники Михайлов срещу Хамрун. Така е. Явно наистина и в психологически план много усилено се работи в Левски, което е отлична новина, защото наистина този млад отбор има нужда от освен от чисто спортно-техническа подготовка, има нужда и от психологическа, най-вече с оглед възрастта на този отбор. Абсолютно е така. Аз искам да се върна няколко години назад, когато ЦСКА разполагаше с един великолепен отбор тогава. Колко години назад? Ами Стамен Белчев беше треньор
Играеха Каранга, играеше Кирил Деспотов, Антон Недялков. Двамата от които сега в момента са в Лудогорец, но тогава бяха в ЦСКА. ЦСКА разплаща си наистина силен отбор. Тогава победи два пъти, един път като гост от отбора на Лудогорец, който беше воден от Херо. Тогава играеха в много тежка група и даже излязаха от групата от Лига Европа. Начало с Херо и Лудогорец беше силен отбор. Тогава по непонятни за мен причини ръководството на ЦСКА саботира сами саботираха своя отбор и своя треньор. Белчев беше уволнен по непонятни за мен причини. Зимата не му беше направена селекция, бяха продадени футболисти. И тогава беше разцепен един отбор, който действително имаше много сериозна класа. Е, нали Гриша Ганчев каза, че това е един от треньорите, за които съжалява, че... Ами съжаляваме малко късно, защото вече нещата не са същите. Аз за мен нищо не е загубено. Отбора има ресурс, има подплатение финансово. Просто трябва да се мисли много по-трезво и да се търси не разединение, не противопоставяне, иронизиране, а да се търси някакъв вид единение, общо така... Общ път с всички, които обичат червения отбор. Единявайте с ти искате нещо 48. Не съм казал такова нещо. Казах общ път с всички, които обичат червения отбор, каквото и да се разбират от това нещо. Винаги може да се намери компромис, но компромис на този етап не се прави. Тък му имаше един въпрос от сектора издигнат с 4 отговора. Тък му ще дадете отговор на въпроса. И сега, значи, умрял го е такъв. Паднал конно лесно се рита. Що паднал е? Ви бяхте еднакви точки с Лудогорец, този матч, битки за титулата. Та битката за титулата още си е актуална. Въпросът е, че като се виждат... Селекция много силна. Значи, мисля, че иронията е излишна в момента. Не е ирония? Достатъчно съм критичен, за да, вече да ме иронизираш и мен. По принцип. Не съм силна. Селекция на книга. Ще видим сега. Бяха взети футболисти, ушким с добри визитки. Ще видим как се пишат. То не е само да вземеш имена. И с някакви добри... някакво минало, което... Въпрос е да вземеш футболисти такива, каквито ти напасват на вижданията на треньора, тогава когато... А взимат ли се футболисти, които са съобразени с вижданията? Аз това иска да кажа. Такива, каквито в дългосрочен план да може да се сгуби един отбор, не да се взимат на парче. Днеска ми трябва ляв бек, вземе ляв бек. Обаче после се възстановят двама, те станат трима леви бекове. Пък в нападение нямаш, пък това значи, нямаш. Факт е, че всяка година се уволняват или освобождават 10-12 човека и се взимат 10-12 човека. Това означава, че нищо няма къде да получи хомогенност. Както Станимир Стоилов прави селекция с 0 лева, но с футболисти, които все пак долу-горе му се виждат подходящи за философията. Вися, много хубаво не е на хубаво. Не се знае на къде ще се случат нещата. Не бе, то не се знае, ние говорим към днешна дата. Да, днешна дата е така. Към днешна. Ето, Марис има пълната власт, прави се селекцията според неговите си виждания и според финансовите възможности на клуба, които за селекция са долу-горе, пак казвам, около кота 0, основно с свободни агенти. Ама той за ЦСКА съм четах едно интервю, мисля, че с един от управляващите в ЦСКА, който казва, треньора избира. Но какво избира? Избира това, което му се предложи. Това е разликата. Предлагат му се 5 футболисти, избери си един. Ето пак до там, ако я докарате, защото не, някой... Така е, така е по принцип, но... Ако, защото някой не им се и предлагаха, направо им се бориха. Да, но... Процесът трябва да е обратен. Има скаутско звено, праща го казва, трябва ми такъв профил, трябва ми такъв профил. Еми ето, за това говорим в момента, че... Ето е разликата между модела на управление в Левски и модела на управление в ЦСКА София. Това е модела и не е мърдо. А както казва Мари, на терена нищо не мога да скриеш. Ами не случайно има бойкот. Организиране, ето го, видя се на терена. Там наистина нищо не можеш да скриеш. Как се работи в клуба, как се работи от треньорите, как се работи от футболистите. Така е. Това е резултата. Това е резултата. Аз пак ти казах, нищо не е загубено. ЦСКА разполага с него лош отбор, но тази атмосфера и този начин на управление определено пречат. Така че трябва промяна. Дали ще се случи и как ще се случи и по какъв начин, ще покаже бъдещето. И ние правихме прогнози предния път. Еми аз бях по-близо. Е, определено беше по-близо. Не познаех цяло, но... Уелтън ми попреди, че я познаех. Еми така да бъде. Така да бъде. Пак едни развинтвания, едно чудо беше. Хубаво, радвай се. Е, как няма се радва? Радвай се! Това е положението.
1 на 0. Факт е нещо друго, което искам да го отбележа. Моята прогноза, че какво беше дал? 2 на 1 за... Да, нещо подобно. Сега, нещо друго, което искам да отбележа в случая. ЦСКА не е вкарал гол в този матч 4 поредни срещи. Над 6 часа, ние с го четах в... Това е показателно. 4 матча няма... Ако не се лъжа в тема спорт, над 6 часа, без гол в този матч. И... Но включваме и финала за пъта на България. Ясно. 4 матча поред. Това също е показателно. Показателно е много. Значи 2022 ЦСКА София не е вкарал гол на Левски. Отписано вече. Но, да, както се казва, живота продължава. Но това е едно на страна, примерно, ако го разглеждаш от гледна точка на ЦСКА София, да кажеш, че няма добре, тигран. Добре, ясно се. Това е показателно за... От друга страна е за работа, която се извършва в Левски. Добре, добре. Дължен беше да го кажеш, очаквам да го кажеш. Естествено, че съм дължен да го кажа. Добре, то е ясно, но то е ясно, защо трябва да го подчертаваш. Защото за да не отбележиш, някой ти е разрешил да не отбележиш. Защото си гледаш от собствената кампания. Напротив, аз казвам, не отбелязал на Левски. За да не отбележи на Левски, Левски едва ли са отворили вратата и казват, вкарай гол. Естествено, както показва и яловостта в нападение, така показва и организацията в защита на Левски. То е ясно. Но щом държи да го кажеш? Бамба на зон, който ще даде. Всъщност отбора реално няма и централен нападател. Ако броим на зон, с него спорим се още кой е по-едър като цяло. Не искам да иронизирам човека. Бори се, фърля се, но има нужда от поне 15 кг да свърля. Защото ако влезе в някой мат с по-пъргав и интензивен, така, по-интензивен футбол, не му давам повече от 20 кг. Честно казвам, аз изпитвах известни притеснения най-вече точно от Бамба, от Гарсес, нищо не играха. Как защитата на Левски ще се справи, защото са по-остри, по-бързи, но... Той направи на Сити халфовата линия, много дисциплинирана така, много дисциплинирана проблема. Абсолютно обезличаване. И отделно, може би единствено Линцът така се опита нещо да направи, но той без подкрепа, какво направи. Ако само... За много голямо чудване отзад централните защитници, Кох и Мата е странно слаба игра, особено от Мата, който в принцип е много стабилен в изявите си. Но това е, матча мина, анализите трябва да се направят, изводите трябва да се направят не само от самия матч, а въобще от това, което се случва. А какви изводи ще се направят и какви решения ще се вземат, може да са всеки. Може да има, както казваш ти, армейци до вечера или утре вечера, или след две седмици. 16. Може и да няма. Сега има пауза. Едно е сигурно в Левски такова пресъобщение няма да излезе скоро. Окей, това е ясно. Пауза, за мен малко непонятно, четах, че са пуснати 4 дена в почивка в футболистите. В Левски 5. Непонятно е за мен, но окей. Но определено футболистите на Левски имат нужда от почивка. Много по-малка е групата, с която борави Станимир Стилов, особено с оглед и на контузените футболисти. Това за иска означава почивка. Така, ако имате индивидуални програми... И другото, което иска да кажа, че наистина в много важен момент дойде тази победа. Едно на страна, че е срещу ЦСКА София. Второ, влизаш в такава дълга пауза в първенството с едно повишено настроение, с спокойствие за работа. Съвсем по-тегаво ще да бъде при един неуспешен резултат. Така че, освен че излизаш с победа във важен мач, след като предния двубой се загубил, сега имаш и едни, колко са, две седмици. Близо две седмици. В които да работиш, наистина с спокойствие, с повишено настроение. Дай Боже и контузените да бъдат възстановени, за да може Станимир Стоилов да работи с една по-голяма група, да има възможности за ротации. Той тък му се беше зарадвал, че вече има около 14-15 футболиста, с които да работи. Те двама-трима са контузиха. Сега се взе още едно попълнение, което изглежда да бъде много класно. Дай Боже да помогне да се повиши класата на Левски, нигерийски национал. Дано наистина помогне така да се... Той е дефанзивен футболист или централен защитник, или десен бек, а може и като дефанзивен халф да играе. В контролата на дублиращия отбор на Левски с Ливнишки герои
беше използван едно по време като централен защитник, но това определено да, наистина, поне три опции като позиции на Станимир Стоилов, в които може да го използва и при евентуална контузия на някой футболист, както сега Петри излезе на куц крака общо взето срещу ЦСКА София, не съм убеден дали има и една пълноценна тренировка преди двубоя. Спокойно такъв футболист можеше да го замести успешно. Така че наистина се надявам възхода на Левски под ръководство на Станимир Стоилов да продължи. А пък вече до къде ще стигне, ще има ли сили Левски да се прибори за нещо повече от място в евротурнирите, айде да го кажем. Дай Боже да има. Видя се, че Левски наистина, не знам доколко е странно, доколко е логично, но срещу силните отбори играе силно и печели, да не кажа с лекота, но поне побеждава. Пример е с ПАОК, с ЦСКА София, с Лудогорец. Важните наистина дерби мачовете ги взима, появяват се някакви така стъпвания на криво срещу, да кажем, по-скромни или по-непретенциозни отбори, но и това е въпрос на постоянство, което, вярвам, Станимир Стоилов ще изгради с времето, с натрупването на опит от страна на футболистите, повечето от които са млади сега. Не знам доколко наистина Левски е най-младия отбор в Първа лига. Така каза Наско Сираков след срещата. Не съм справил труда да видя точно дали е най-младият отбор. ЦСКА също е млад отбор. Но преди мача беше излезла поне за това статистика, Левски е по-млад от ЦСКА София. Не казвам, че в другия отбор играят престаряващи футболисти. Но така, 30 години. Но така или иначе е изключително млад отбор, на който наистина му трябва малко повече опит, който естествено ще се придобие с течение на мачовете, за да може да има постоянство в играта. И когато вече това постоянство бъде постигнато, мисля, че трофеите ще почнат да се трупат от... Не точно от само себе си, но така иначе ще почнат да влизат в витрината на Левски. Началото беше дадено с купата. Вярвам, че това ще продължа. Ще видим. Ще видим.